Това е издание с Егмуркаме в икономиката на водата. Жизнен ресурс за поддържане на живота и развитието. Могат ли политиците и бизнес лидерите да създадат по-добри решения за водна сигурност преди кладенецът да пресъхне? Добре дошли в предаването ни, аз съм Гай Шон и ви представям най-значимите новини и интервюта от целия бизнес свят. Достъпът до чиста вода е основно човешко право и все пак повече от 2 милиарда души по света все още нямат достъп до безопасна питейна вода и канализация. Водната сигурност се превръща в основен приоритет за много страни, като някои дори са в конфликт за водни ресурси. Според Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, 60% от световното население може да се сблъска с недостиг на вода до 2050 година, като семействата с ниски доходи поемат основната тежест на водната криза. В някои райони недостигът на вода може да причини спад в икономическия растеж с цели 6% от брутния вътрешен продукт. Но, ако може да бъде постигнат универсален достъп до чиста вода и канализация, това може да генерира повече от 18 милиарда долара икономически ползи. И това е, което организации като Световния съвет по водите препоръчват. Укрепване на публичните и частните партньорства за по-добър живот на хората чрез осигуряване на вода и икономическа сигурност. Разговаряме с Люик Фошон, президент на Световния съвет по водите. Това е международен мозъчен тръст, осигуряване на достъп на всеки до чиста вода. Каква е вероятността това да се промени в бъдеще? Водата трябва да стане достъпна навсякъде. Това е основният ни слоган. Водата е политика и апелирам към политическите лидери в света. Спрете да игнорирате водата. Кранове преди пистолети. И можете да разберете какво означава това много конкретно в държавния бюджет и на всички нива, международни, национални и местни. И така, спрете да игнорирате водата. Водата е политика. Силно послание от президента на Световния съвет по водите. За страни в сухи региони като Близкия изток, недостигът на вода е предизвикателство за преодоляване от десетилетия. Но с развитието на технологиите, целта за постигане на водна сигурност чрез устойчиви средства вече е по-близо от всякога. За да успее в това, Катар се обедини с испанската компания за управление на водите Aguas de Valencia. Фирмата е една от най-старите в бизнеса. С корени, датиращи от края на 1800-та година, награденият екип е пионер в дигитализиране на системи в глобален мащаб. Нашият репортер Лайла Хумайра ще ви разкаже повече. Да, Гай, намираме се в най-голямото съоръжение за пречистване на вода в Катар, където целият процес на превръщане на отпадъчните води в безопасни за повторно използване се основава на интелигентните решения на Aguas de Valencia. Нека да разгледаме. Отпадните води са гледка, която малцина искат да видят. И все пак това съоръжение за пречистване на вода западно от столицата Доха е мястото, където пристигат цистерни след цистерни с отпадъчни води. Тук отпадните води преминават през множество етапи на филтриране с биологично третиране и дезинфекция под високо налягане, преди да се превърнат в чиста вода. Водата не е безопасна за пиене. Това се постига в друго предприятие. В това съоръжение целта е да се пречисти мръсната вода до толкова, че да се използва повторно за напояване на полета и паркове из целия Катар. Това, което правим, е да оптимизираме всички нужди от вода, за да използваме точното количество вода в зависимост от растението, в зависимост от времето, в зависимост от прогнозата. Катар може да се намира в сух регион, но това не означава, че не вали дъжд. И когато вали, страната е готова да се възползва от ценния ресурс. Тук в Катар, когато вали, количеството дъжд е много голямо за много кратък период от време. Така че трябва да сме подготвени да пречистим 100% от водата. Използвайки технологични решения и помощта на всепризнатата инфраструктура за управление на водите на Aguas de Valencia, Катар се справи успешно с недостига на вода. И така видяхме как международните партньорства и използването на технологии
могат да помогнат за облегчаване на проблемите с недостига на вода. Но с несигурността поради изменението на климата и други потенциални конфликти, касаещи водните ресурси, как ще се промени ролята на управлението на водата през идните години? Зададох този въпрос на Ориана Романо. На тази планета няма толкова много вода, че да може да се приеме за даденост, така че трябва да запазим всяка капка с ефективно управление. Трябва да бъдем по-умни, трябва да следваме рамки и подходи на кръговата икономика, които биха могли да решат проблеми в областта на водата. И след това е важно да мислим системно, да оценяваме водата като актив и да я свържем с други политики или сектори, които имат пряк или косвен ефект върху водата. Например, енергетика, преработка на отпадъци или градско и регионално развитие. Сега е време за нашата редовна рубрика «Бизнес за 60 секунди». Стартирайте хронометъра. Европейската централна банка взема решение за лихвения процент. Базираните във Франкфурт политици бяха заети с борбата с инфлацията, опитвайки се да останат близо до заявената цел на Европейската централна банка от 2%. Анализаторите продължават да наблюдават колко дълго най-големият търговски блок в света може да остане безопасно извън рецесията. Германският автомобилен производител Volkswagen публикува резултатите си за цялата година. Автомобилният гигант започва да се справя с революцията в електрозадвижването. Групата, надявайки се на значими резултати, твърди, че комбинирането на импулсни инвертори и системи за термично управление може да създаде нова ефективност до 20%. С пълния си годишен отчет трябва да излезе и британската застрахователна компания Prudential. Наред с постоянно силно представяне през тази година, групата действаше и като институционален инвеститор, увеличавайки дяловете си в други добре известни марки Kellogg и Кимбърли Кларк. Предупреждението на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, че 60% от световното население може да се изправи пред проблеми с водата до 2050 година, сочи към криза, която е трудно да се пренебрегне. Хуманитарната катастрофа плюс глобален брутен вътрешен продукт, потенциално падащ с 6%. Но както чухме от нашите гости, възможността да се действа както трябва е също толкова страхотна. Универсалният достъп до чиста вода и канализация не само помага на най-бедните хора в обществото, той също така носи със себе си икономически тласък от няколко милиарда долара. Е, това бе всичко, за което имахме време в това издание. Благодаря ви, че ни гледахте. Моля, прегледайте euronews.com за последните бизнес новини и се присъединете към нас отново следващия път.